престъпленията в киберпространството в последните две години, включително и срещу децата. Може ли държавата да се защитава адекватно, особено след последните атаки срещу редица обществени институции и техните сайтове? Следващите минути разговорът е с Владимир Димитров, началник на звено киберпрестъпност ГДБОП. Добро утро! Добро утро, здравейте! Използвам повода за разбитата схема, която видяхме преди малко. Кажете ми, в деня на Световния ден за борба с насилието на деца, какви са най-честите оплаквания на децата в мрежата? Най-честите оплаквания на децата и техните родители, които идват при нас като жертви, са контакта с педофили в интернет средата. Това, което видяхме и сега в този репортаж. Да. В този репортаж ние видяхме просто 12-13 български граждани, които редовно са откопирали и са споделяли в интернет пространството материали с подобно съдържание. Но често имаме жертви, които идват при нас и се жалват, че детето им е станало жертва на педофил, който е влязъл в контакт с детето в интернет. Данните сочат, че тези сигнали се увеличават. Вашата практика какво показва? По колко сигнали получавате? Виждаме трайно увеличение на киберпрестъпността. Сигналите са различно на ден. От 20-30 до около 70 сигнала общо за всякакви киберпрестъпления постъпват при нас. Конкретно за сексуална експлоатация на деца има около 3-4 сигнала на седмица. 3-4 сигнала на седмица. Да. Това не е никак малко. Да. Родителите казахте, че идват при вас. Децата притесняват ли се да споделят? Въобще един родител как може да забележи, че нещо не е наред? Трябва по-внимателно ли да следи децата си в мрежата, кои апликации ползват, как боравят с интернет? Определено е необходимо доверие между родителите и децата. Голяма част от проблемите, които се случват, комуникация на деца с педофили, се случва след като има едно неглижиране от страна на родителите към детето. Те не знаят детето с кого комуникира, в какви чат платформи комуникира, какви материали споделя. И е необходимо определено контрол. Какъв е вашия съвет към родителите? На какво да наблягат, какво да им да ги накара да им светне сигналната лампичка? Често при инцидентите, които ние разследваме, дълго време детето е комуникирало с подобни хора. Родителите са разбрали или от приятели, роднини, други. Много рядко детето споделя с родителите си. Затова ключа тук е да се говори с детето. Трябва да има близка връзка с детето и родителя. Естествено, и учителите играят много ключова роля в целия този процес, но основният проблем е в семейството. Как стигате ли обаче до хората от другата страна на мрежата? Тук видяхме сега в конкретния репортаж доста хора от различни професии стоят за тази схема. IT-специалисти, работници, електромонтьори. Стигате ли до тези хора? Вчерашната операция беше категоричен знак към всички хора в България, а и не само в България, които свалят и споделят подобно незаконно съдържание. При вчерашните ни действия съвместно с нашите колеги от Националното следствие и прокуратурата успяхме да задържим 13 лица, които са откопирали и споделяли подобно съдържание. Кадрите, които те са разглеждали, са брутални сцени с насилие сексуално на деца. Не пожелавам на никого да вижда подобни кадри, отвратителни са. И се надяваме хората да бъдат изправени скоро пред правосъдието и съда да каже своята дума. Надяваме се, както казахте, контрол от родителите, да създават отношение на доверие и да следят къде сърфират децата им. Да погледнем обаче към един казус от предната седмица, който така събуди общественото съзнание. Става дума за малкия Александър, който продължава да се издирва, но любопитното е, че ГДБОП за първи път 5 години след като се внедри системата Амбър я задейства. Това е системата, която помага за издирване на загубени деца. Защо чак сега за първи път се задейства? Ние наистина преди около 4 години се свързахме с екип на американската компания Facebook. С тях комуникирахме, определихме какъв е реда за използването на тази система. За първи път я използвахме, тъй като бяха на лице няколко ключови аспекта. Първия беше, че детето е необходимо да бъде обявено за общодържавно издирване. И втория важен елемент беше, че е необходимо да има реална опасност за здравето и живота на детето. Ние просто сме посредник между колегите от издирването от Главна дирекция Национална полиция и американската компания Facebook. Та в този случай нашите колеги от издирването, те прецениха, че е необходимо да бъде активирана тази система.
Аз се надявам, че Александър скоро ще бъде намерен и всичко ще приключи. Всички чудесно. Наистина се надяваме на щастлив финал, но кажете ми колко сигнала получихте през Amber Alert? Тази система, там е посочен контакт с полицията в Перник, която издирва Сашко на место. Доколкото знаем от колегите ни там, от издирването и от пернишката полиция, получават по няколко десетки сигнала на ден, които се проверяват детайлно. Сигналите не постъпват в ГДБОП, те постъпват, отново повтарям, в пернишката полиция и в колегите от издирването. Как обаче се преценява дали част от тях са фалшиви, защото и през миналата седмица чухме много сигнали, предположения на доброволци, които са засякли момчето на едно или друго място, но се оказаха фалшиви? Всеки сигнал се проверява. Гарантирам ви, че всеки сигнал се проверява. Изпращат се полицаи на место, беседва се с хора, които са евентуално видяли нещо, което може да е от значение за този случай. И абсолютно всички сигнали се проверяват. Естествено, както казвате, някои от тях са фалшиви. Често се обаждат хора, които казват, че са получили сигнал от екстрасенс или от... Да, чухме всякакви такива предположения. За колко време обаче след като се стартира тази система, стига до потребителите? Защото някои хора казаха, че въобще не са получили подобни съобщения. Аз като Facebook потребител също не съм получила, например, такова съобщение. Отсяват ли се по някакъв начин? Доколкото знаем от нашите партньори от Facebook, след активирането на това нещо отнема няколко минути, след като ние ги помолим. Това съдържание, този сигнал достига до десетки потребители, хиляди потребители на Фейсбук, които са в радиус от около 160 км от мястото на инцидента. Но не можем да конкретизираме защо точно някой го е получил, друг не е. Тоест на някакъв избирателен принцип да, или хора, да, които са близки? Това вече е въпрос на настройка на системата на Фейсбук. Готово ли обществото ни да действа при такива ситуации? Какво показва практиката? Ви сега тук видяхме една вълна от солидарност. Огромна част от обществото ни е готово да помага и на полицията, и на хора в нужда. Така че, както коментирахме, има много сигнали, специално за изчезналия Сашко. Те се проверяват и определено обществото съдейства. Да погледнем малко по-глобално в държавата у нас по отношение на киберсигурността. През последните няколко седмици редица държавни сайтове бяха жертва на кибератака, на групата Килнет. Само тази седмица отново пък сайта на Министерския съвет. Има ли пробив в системата на тези институции след тези хакерски атаки? Не, в системата на сигурността на тези институции няма никакъв пробив. Това са атаки, които просто... При тях се изпращат множество заявки към компютъра, който обслужва този интернет сайт. Както всеки компютър, той си има определен капацитет. Като се изчерпва този капацитет, за времето на тази атака за отказ от услугата, просто интернет сайта престава да съществува. Преди два дни Килнет са атакували дори интернет сайта на Белия дом в САЩ. Така че няма защитени сайтове от подобни атаки. Всеки сайт има ресурс, който като се изчерпва. И за времето на атаката, пак повтарям, той просто не е достъпен за легитимните му потребители. А защо обаче зачестяват такива кибератаки? Конкретно този вид кибератаки очевидно с някаква политическа цел. Те са насочени към нарушаване на реномето на нашата държава, на нашите институции. Някои от вашите колеги, специалисти в областта, казват, че кибератаките срещу фирмите, срещу бизнесите са много по-опасни, защото реално могат да отнемат личните данни на хората, т.е. кражбата на данни е по-сериозна. Какво се случва в частния сектор? Отделят ли достатъчно средства фирмите за киберсигурност? Да, все повече фирми отделят ресурси и са ангажирани с процеса по осигуряването на киберсигурността и на тяхните системи. Проблема е, че ако се атакува една фирма, обикновено изчезват пари и лични данни, както вие казвате, а това определено има отражение върху работниците, върху оборота на тази фирма и върху целия икономически живот в страната. Получавате ли много сигнали от вас? Отправят ли се към фирми с искане за издирване на определени хора? Всеки ден получаваме сигнали от фирми, от граждани за над 10-15 различни кибер и киберсвързани престъпления. Един от най-големите ни проблеми е едно престъпление, което ние наричаме сменен IBAN. Това е престъплението, което най-много накърнява финансовите интереси на българския бизнес. Как действа то? При него северноафрикански организирани престъпни групи влизат в имейл кореспонденцията, служебната на българската компания с нейния чуждестранен контрагент.
Обикновено това се случва след изпратен фишинг имейл, при който потребителя на пощенската кутия си предоставя сам паролата. Впоследствие тези престъпници внимателно анализират кореспонденцията между българската фирма и нейния контрагент. Когато чуждестранният контрагент отправи искане за плащане, просто се подменя в документа, се подменя банковата сметка, по която трябва да бъде направено следващото разплащане. Добре, да подават ли се на това да се изпраща тайбана на мними имейли хората все още? Не, просто хакерите подменят този... Те подменят банковата сметка и нищо, че контрагента през последните няколко години е изпращал на една и съща банкова сметка поредното плащане за стоката, която вкарва от чужбина. Просто те бъдат подмамени да го направят това нещо под предтекст, че заради коронавируса тяхната банка в момента в чужбина не може да обслужи следващото плащане. Много иновативни са в това отношение. Почти всеки ден имаме сигнал за подобно престъпление, сменен IBAN. Някой ден имаме и по два сигнала на ден. Сумите са от 30, 50, 70 хиляди евро. Говорим за до 100, 200, 300 хиляди евро. Как обаче отделният служител да прецени, че се случва нещо нередно? Така и... както обяснявате, тя схемата изглежда като съшита с бели конци. Да, то цялото извършване на престъплението, между другото, отнема няколко седмици. Доста сложно се извършва и продължително. Необходими са няколко стъпки, които хакерите знаят, че ще постигнат. Но категоричен индикатор е искането за промяна на банковата сметка, по което да бъде изпратено следващото плащане. Други... Има ли подобно искане? Категорично става въпрос за измама. Трябва да се провери по няколко различни начина дали наистина нашия контрагент иска да направи точно това нещо. Казахте, това е най-масовата схема сега. Има ли други подобни, за които трябва хората да обърнат внимание? Пак повтарям, ние се занимаваме с над 10-15 различни киберпрестъпления, кибер и киберсвързани престъпления. Сменение IBAN е един от най-големите ни проблеми, защото пак повтарям, на нас е най-сериозен финансов проблем на българския бизнес. Други много разпространени престъпления са романтичните измами. Много често идват при нас български гражданки, които са се влюбили във Facebook профил. Впоследствие този уж военен, американски военен, който е някъде на военна мисия, им изпраща колет. Впоследствие получават съобщение, че този колет е спрян, вътре е намерена огромна сума долари и трябва да плати малка такса, за да бъде освободен и да пристигне до нашата пострадала гражданка това нещо. Много често при подобни романтични измами жертвите толкова близо се привързват към този виртуален профил, че продават имоти, взимат заеми. Имаме случаи, при които български гражданки са изпратили след романтична измама няколко стотин хиляди български лева. Кажете ни за финал, откъде са най-честите атаки у нас? От кои държави ни атакуват хакерите? България не е самотен остров. Дори и в киберпространството. Това, което се случва в Европа и света, се случва и в България. Киберпрестъпници има на практика по целия свят, но голяма част от киберпрестъпленията се генерират не само за България, а и за целия свят, от държави, от рускоговорящи държави, от Близкия изток. Благодаря ви много за този разговор. Мой гост беше началникът на звено киберпрестъпност в ГДБОП Владимир Димитров с важни съвети как да се пазим в интернет пространството. А сега Събуди се продължава.